на много голямо находище на гъби. Вижте какво изобилие от масловки. И това е само част, една част обрах, друга част размачках и разхвърлях насам натам, за да може да разширя популацията. Вижте колко, вижте колко гъби. Ето това, тук съм смачкал гъби, някои съм ги обрал. Някои ги разнесах, някои ги разнесах по там, където има картичени, защото там е хубаво. Ето, погледнете, още гъби. И още гъби. Това е благоденствие тук, от гледна точка на масловки. И надявам се, ето тук някой обрал. Гъби е смъкнал заедно с пънчето. А това е здрава гъба. Виждате, няма вътре черви. Ще смачкаме и ще пренесеме някъде другаде, където може да следващата година да даде плод. Това е едно добро дело, което правя в момента, защото гъбите се размножават с спори и когато им разнасяш спорите насам натам, вършиш едно добро. Помагаш на гъбите да се размножат, за да има следващата година повече. Драги мили наши съселени, ето видите, че по някой път дори без да осъзнаваме може да вършим нещо добро. Оглеждам се, доста гъби набрах и вероятно доста гъби не набрах. Вижте, само погледнете колко е пълна чантата, това плика. И тук още колко съм подготвил. Някои от тях ще очиста на тук и на друго място, за да мога да размножа гъбите. И до година, като дойда тук, да има повече гъби, не само за мене, а и за гъбките, а и за всички тези, които обичат гъби. Някои казват, ние не едеме гъби, за да живеем. Баба ви прочилото. Добре. Не ящите гъби, вакцинирайте се. И ще живеете много дълго и вакцинирани ще бъдете до края на живота си. Ден, ден, ден благословен. Ма некои ще ви дава, е така, по 200 лева, за да се вакцинирате. И вие няма се замислите, кой е той глупак. По същия начин ловат рибите, по същия начин правят захранка и на свините, дивите свини, да ги свикнат да идват на едно място, да могат да ги пушкат по-добре. Ние сме комерциални, недобри същества. Ден, ден, ден благословен от... Ама да не забравя, 22-ри ден съм без храна и ви казвам, че тук като видите, за всяка една гъбка съм се навел. Това си е натоварване. Да не говорим за тези 5-6-7 км, които съм минала през пресечен терен. Айде да бера гъби.